Бързо отиваме при хората, които, да, навън ще следят. Тия тениски вътре няма да влизат. Вчера стана и такъв скандал. Глория Николова с продължението. И с това, за което трябва да бъдат чути тия хора. Да, точно така. Здравейте. Пред Народното събрание сме и отново сме с хората с на майките на деца с увреждания и самите хора с увреждания с тениските. Системата ни убива. Разбрахме се с тях да не говорим само за децата с увреждания, защото всъщност и техните деца вече някои са на по 20-30 години и отдавна не са деца. Здравейте. Да кажем само първо вчера какво се случи. От вас е имало хора, които са били точно в момента, в когато е било отказано да влезете с тези панелки вътре в парламента заради нарушаване на правилника за вътрешния ред. Нали така? Да, здравейте. Според правилника, разпространението на информационни материали и продажбата в Народното събрание е забранена и явно вчера нас ни взеха за някакъв информационен материал и информацията, която ние разнасяме чрез нашето облекло, не им хареса. Какъв знак беше това за вас да не ви допуснат вътре в парламент? Ами той е знак на социалната политика и на системата в България. Не им харесва, че системата ни убива, а всъщност това е реалността. Друг повод, освен това, е всъщност и това, че Бойко Борисов се разплака на репортаж на Мария Милкова в ефира на Нова телевизия. Вие след това публикувахте една публикация, в която написахте «Плакала да дойде да поплаче с нас». Защо го написахте и всъщност как приехте всичко това, което се случи в вчерашния ден? Здравейте. Ами Бойко Борисов каза в национален ефир, че се разревал, му бяха точните думи. Аз приемам това за едно грубо отношение към хората с увреждания, защото това означава, че той или за първи път чува, че хората с увреждания имат проблеми, или тотално не знае какво се случва в държавата, която той управлява с хората с увреждания. Ако с Реван и господин Борисов се получаваха нещата, ние да сме оправили държавата много-много отдавна. За съжаление не се получава. Не искаме съжалението ви, нито на вас, нито на другите властимащи. Искаме да слезете при хората с увреждания и да започнем да работим за решаването на техните проблеми. С рев няма да стане. Това е истината. Ако ставаше, до сега да сме цъфнали и вързали. Не ви допуснаха в парламента. Бойко Борисов се е разплакал на история, която вие преживявате всеки ден с вашите деца. Какви са исканията ви и до кога ще продължава вашата борба? Ами, исканията ни вече прекрасно ги знаят. Ние сме представители не само като родители на деца с увреждания, представляваме хората с увреждания. Децата ни порастват. Искаме промяна, искаме закони. Искаме закон за личната помощ, искаме регламенти, на които да се опрем, да видим реална промяна. Цяла сутрин говорят за срещи. Да, срещаме се 3 години. Ходим, срещаме се, търкаме. Вчера имаше една история, която разплака премиера. Бяхме колко истории? Колко истории? Искам много ясно да заявиме тук заедно всички. Вчера също една лъжа. 930 лева получаваме родителите на деца с увреждания. Лъжа в ефира, произнесена от госпожа Албена Атанасова. Ние сме тук, за да кажем, тази жена или трябва да ни се извини публично и да й поискаме оставката, защото целият български народ чу как всички ние получаваме 930 лева. Получават от 25 000 деца с увреждания, грубо 25,6, близо 5 000. Добре, колеги, това е от тук. Днес също имате среща с Майя Манолова, омбудсмана. Срещите продължават, а те ще се борят до кога? Докато децата ви дишат, както всъщност отговориха и хората. Глория Николова и нейните събеседнички пред парламента. Благодарим. Продължаваме напред.